Когато, например, човек гледа или чете порнографски списания, той се възбужда емоционално и настройва тялото си към неприлични действия. Цитирам думите на един лекар, който споделя: всички млади или по-възрастни пациенти, които са се обръщали към мен по повод техните интимни проблеми, несъмнено са били тласкнати в определена посока от порнографските списания и филми, съответно романи и разговори. Техните неприлични желания в никакъв случай не са възникнали от само себе си, а определено водят началото си от това, което са чули или видели. Уважаеми приятели, нашето поведение и начина на живот не са само личен въпрос. Напротив, живота на младите хора преди брака или по-възрастните извън него има решаващо значение за бъдещето на една нация. Професор Уен Вин, международно признат социолог от Оксфорд, в една своя амбициозна студия е изследвал 80 различни култури. Целта на работата му била да разучи разнообразните отношения между мъже и жени от тези народи. Той включва както днешните културни народи, така и първобитните племена в миналото. След дълги години работа той попада на един невероятен факт. Разбрал е, че за социалната и културна сила на един народ е от голямо значение как се оформят отношенията между мъжа и жената, младежа и девойката. В резултат на неговото проучване става ясно, че колкото по-строги са нравите на един народ, то толкова по-големи творчески способности има държавата им. Там, където се пропагандира така наречената свободна любов и цари сексуална разпуснатост, това винаги е било началото на гибелта на този народ. Най-късно след три поколения такова племе бива завладявано и потискано от друго племе. Тези, че Ленин казал: ако искаме да унищожим един народ, една нация, трябва най-напред да разрушим нейният морал, след което нацията ще падне в краката ни като зрял плод. Моралът обаче се разрушава от мръсна информация, мръсни картини и разговори. Скъпи приятели, да се върнем на въпроса с неправилната сексуалност, която носи свобода и достоинство, напротив, заразва. Лежи за терора и насилието. Преди един човек да извърши насилие, той е захранил с това компютъра си. Не може постоянно да се излагаме на влиянието на бруталността в киното, телевизията, също разговора, и да останем незасегнати от това. Резултатът е пълно затъпяване и безумственост към болката и страданието на другите. Несъмнено, това е крачката към упражняване на несправедливост, но все още в по-лека форма. Наблюдавайки понякога играта в детските градини, ще разберем какво са гледали и слушали тези малки деца. В този смисъл, вероятно ще разберем истината в думите на пратеника на Аллах: Аллах да го благослови и смири, благодари, който казва: наистина,
работата е според намерението. По всичко личи, че в основата стои намерението. Разбираме достатъчно добре, че грехът не е само в делата или думите изговорени, но в начина на мислене, който ги поражда. Отвътре, от сърцето на човека произлизат злите помисли, злобства, кражби, убийства, гордост, безумство и много други. Много от хората се изразяват правилно, като казват: породеното зло или добро в сърцето на човека се определя от самата постъпка. Тогава, скъпи приятели, нека да помислим върху един факт, върху грехът. Грехът представлява преди всичко един процес в нашето сърце и в нашите мисли. Той е изразът на нашата воля. Ако едно лошо деяние е решено вътре, в нашия мисловен център, то ние почти сме го извършили, дори без да има външни изпълнения. Нашите мисли определят едно огромно влияние върху нашето поведение. Ние имаме фантазия и възможност да я използваме както в положителна, така и отрицателна посока. След като е така, защо ние не се постараем да се наклоним към положителното? Ако го сторим, ще имаме прекрасната възможност да се възползваме от правилника, свален от Аллах за мусулманите, наречен Коран и Керим. Не е тайна, че има хора, задаващи си следния въпрос. След като сме притежатели на ум, мозък, с който да мислим, да различаваме доброто от лошото, за какво ще ни бъде нужен правилник? Отговорът е кратък и ясен. Например, когато човек отиде на лекар, той влиза при лекаря, казва си болките, лекарят го преглежда и му дава няколко вида лекарства. После му казва: за да се почувстваш добре, трябва да стоиш в къщи на топло и да пиеш този вид хапчета през 6 часа, тези през 3 часа или 3 пъти дневно и така нататък. Тогава, скъпи приятели, дали ще има смисъл да го запитаме: защо да вършим тези неща? Не. Мисля, че ще бъде несправедливо, защото сме убедени, че ще ни покаже правилния изход, за да се спасим от болестта. Разбира се, с позволението на Аллах. Той е човекът, който по-добре познава човешкото тяло. Или се явява като монтьор на човешкият организъм. Възможно ли е тогава да се примирим с мисълта, че монтьорът на една машина по-добре познава възможностите и от нейния изобретател? Не, няма да бъдем съгласни, защото сме убедени, че изобретателят е този, който познава най-добре както слабата, така и силната страна на машината си. А задавали ли сте си някога въпроса: защо когато се произведе една машина, винаги към нея се прибавя указател? Този правилник се поставя, както знаем, цел, когато машината излезе на пазара, човекът, който е купи, да има познание относно устройството й,
Но ето, че възниква още един въпрос. След като търсим указател за всяка закупена от нас машина, къде тогава може да бъде правилника за човека, който е творение по-сложно от най-сложната машина? Дали сме способни